Здравейте на всички! Аз съм Lars NDK Games и ще ви представя един сайт на име Keymailer. В този сайт ви дават ключове за Steam, за един от най-хубавите игри, които ги има. Първоначално трябва да имате 50 абоната и също и да направите ревю на този сайт. Ето, сега ще ви покажа как се взима един ключ. Всъщност как трябва да го вземете. Отивате, избирате с някоя игра, цъкате Request Key и ето My Keys. За сега не са ми пратили и се нареждат абсолютно всичките, които на вас ви харесват и трябва да имате тези изисквания и ще получите ключове, за които можете да се забавлявате с тези игри. Така, преди да съм забравил, искам само да кажа, че извинявам се, че не съм правил отдавна, въпреки че обещах. Просто бях на училище, имахме матури и не се намери абсолютно никакво време. Това ще бъде всичко за сега и чао!